плачат, зашто тие ке се удржат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилувани. Блажени се чистите по срце, зашто тие ке го видат. Зашто тие синови Божи се, блажени сте кога ќе ве гонат и прогонат заради мене. Блажени се кротките по дух, тие ќе ја наследат земјата. Блажени се гладните за правда, зашто тие ќе се... От Кремен, македонец по рождение. Има, значи, македонци. И има, разбира се. Татко ми беше македонец, чичо ми я не мога да съм нещо друго. Съм македонец. Така мина моя живот и кога бех на училище, средна школа, ме готвя за изключване от това се викаше ДКМС, Димитровски комунистически младежки съюз. Не можеш да прогресираш към друго, ако не си ДКМС. И ме беха обявили за изключване от училище. Проведе се събрание и днес, за съжаление, разбрах, че това съученик, който ме защити, преди месец-два си е отшъл от този свет. Бог да въпрос. Той излезе с мнение изказване, че аз съм се повлиял от книги, че няма нищо лошо, че нищо не трябва да се прави лошо. И така той прекрати беседата. Ти си кажал дека си македонец, що им каже? Да, но той вика, оставете го, той така чете много книги. От дете е македонец. Той знае истината, но така да се оправдаваме. Но, да. Какво наблюдавам последно време? Аз бех голем симпатизант на президента Радев. 2 пъти съм давал своя глас за Радев. Но що станува с Радев в последно време? Той не видя се, че не може да оправи икономиката на държавата и като не може го удари на национализъм. Така е по-лесно да найде друг виновен, да не е той. Интересното е какво кажа той за отношенията с Македония. Той каза така: в края на Втората световна война манастир Прохор Пчински е Аснум. България идва 9 септември. Но каза и друго, което нещо е много впечатляващо, че около тия дати в Македония са избити в концлагери точно 10 000 българи. Абе, не е един повече, не е един по-малко. А па още по-фрапиращо, защо не кажа поне едно име? Да каже, това е българин от Македония, Госово Тепали. Това е говор на омразата. Това е буквална лъжа. Но българите му веруват и викат, ето, гледайте, македонците ги трепят българи. От тогава
Радев ми е противен. Жалко, че съм дал 2 гласа за него. Я като македонец не го одобрявам. Те и другите македонци не го одобряват. Но ние, българите, му веруват. Викат, така е. Така. В историята стават и такива работи. Викаше един наш съселянин, обикновен, обичен човек, че 20 криви бутат един прав. И се сетявам на неговите думи. 20 криви, кои са? Гръко и бугарин. Македонци я прави, ама го бутат. Това станува най-накрая. Жалко. Яна Йотова. Да. Тя е заместничка на Радев. Тя беше в Битола да открие културни център Ванче Михайлов. И след това говори по телевизията. Посрещнаха ни с обидни плакати. Плакати е напишено. И аз ги прочитах, защото я има македонска телевизия и го следех това. Там не пише нищо такова, което тя твърдеше, че е обидно. Там пише, че ръцете им са кървави. Кървави? То има причина. 7200 евреи са пратени от тия администратори. Атанас Кираков показа и фактурата. Български държавни железници. Те им е платен. Нали? Железниците да ги возят в Треблинка. От Треблинка никой еврей не се върнал. Българите не искат да си го признаят това. А трябва. Нужно е, защото в Европа има разбирателство, но първо германците се извиниха за зулумите, които са направили. Тук това не се получава. Намират оправдание, че така било, онака било. Друг случай. Село Ваташа или Ваташа, не знам как е по-правилно. Ваташа. Избиват 12 младенци. А някои от них са били на по-малко години, малолетни. Защо са ги избили? Нема извинение за това. Поставят въпрос на Илияна Йотова. Защо България е осъдена 14 пъти в Страсбург за делата на Омо и Линден? Тя каза, защото за нарушение на човешки права. А нима това да отричаш македонеца и да го наричаш българин, не е ли нарушение на човешките права? Така е. Те не зачитат нашето мнение. Как се ориентираме. Но показава по българска телевизия, че тя защитава български интерес. А нека кажа и няколко думи за Ванче Михайлов. Хитлер унищожи много евреи, много славяни, много комунисти в тия пещи там с газ. Унищожаване на повече хора по хуманен уж начин. Но не е Хитлер измислил тия пещи. Измислил ги е Ванче Михайлов, когато той е властвал в село Дъбница, на около 10-15 км от Гоце Делчев. Той е осъждал кой да живее и кой да умира.
като обречените ги е фърлял в горяща пещ за леп. Жив човек, вързан, хвърлят го в пеща. В това време цигани и турци свирят зорни и тъпани, Да не се за слуша да пискот. заглушат писъците на умиращия. Това е Иванче Михайлов. В моята книга Петров в Кремен, внучка на наш съсед го разправи за дедо и как е отепан. Той не е отепан в пещ, а на друго место. И се питаме, разумният човек, кой е Иванче Михайлов? Кой му дал право той да суди? Той да преценява кой да живее и кой да умре. И те ќе направят клуб бито на негово име. Вместо да се засрамят, ами той до некъде и македонските власти са виновни. Как се викаше това, което подпали? Ламбе. Ламбе. Ламбе дошъл от Америка. Да. И му ударил огино. И е правилно. Чекайте, бугари, запрете се, бе. Осъзнайте се, бе. Какво сте правили? Какви идиотии? Македония, Егейска Македония, Пиринска Македония. Тук са тъпани хората на место. Те не са окупатори, а са Туристи. администратори. Бре. Финансиери. Туристи. Та за това пас се наведувам на мисълта на нашия човек. Двайца Двайца криви бутат един прав. И за това градовете в тая област носят имената на български ханове, на татарите. Това са Исперих, Кубрат, Тутракан. Тутракан. Да, много. Носят всичките имена на това. Там са изконните български земи. Верно е. Завоевател Аспарух ги е отнел. И кога идеме при нашите роднини, ние си говорим македонски. И те са македонци. Но веќе по българини. И викат така: абе, думайте по-бавно, не ве разбирам. Как може, бе? Македонец не разбира македонец. Но в България стануват и тия работи. Те успорват, че македонският език е диалект на българския. Чакайте, бе, господа. Македонският език е по-стар, защото македонците в цяла Македония са говорили преди да дойдат Аспаруховите Така е. орди тука. И как може език, който е по-млад, да нарича по-стария диалект? Да се чудиш, да се кръстиш. Но в България е всичко възможно. Всичко. Това е. Що ме е за България? Но я следвам и тия телефонни обаждания. Само едно чух българин да говори от Македония за майка България. Каква майка, бе? Тя мащеха. Не е майка самородна, това е мащеха. Майка. Мамница. Той човек ясно му са платили, за да сбурва така. Нормален човек това няма да го каже. И има една забележка за македонска сателитна телевизия. И аз следам от 5-6 години. И съм нейн абонат. И я гледам всеки ден. Абе, братя, споро с България вие имате най-силното оръжие. Това е фолклор. Фолклор. Македонски е фолклор.
А за жал, по каналите на Нищо македонска нема. телевизия нема таква Нема. фолклорна програма. Аржентина има футбол. Спеле, Куейт има нефт. Македония има фолклор. Фолклор. Не съм съгласен и с това, че македонския фолклор някои му правят стерилизация. Слушайте, македонския фолклор не има нужда от стерилизация. Български има нужда. А па и колко да го стерилизират, той си е български. Той не е македонски. Много неща мисля. Ами тие доскоро ги забранува песните, нели ви ги краде, а касетите ви ги запленува. Да. И сега викаат наши се песни. Да. До вчера ги забранува, а сега се нивни. Ние. Се премисля, речи, от пупу не важи сега. Беше по-лесно, когато ги бране. Ги бране, да. Това, но, когато на един народ нещо му браниш, има обратен ефект. От и ми го браниш. И тогава много беха на млади години. Па ние следахме Радио Скопие редовно. Сега не можем да го следиме. Той се имитува на по-малка мощност и до тук не стига. Искам да кажа и за един друг спомен. Бехме младежи, младенци. Тук имаме Пирин планина, чудесна планина. Слушахме от стари луги, че ако се качиме на връх Сиврия, 2650 метра на морска височина, ще видим Бело море. Тогава границите бяха затворени, а беше немислимо да помислиш да еш в Гърция. Не може. Ние направихме бивак лагер на долното Кременско езеро. Като се разбрахме, 4 люди бехме, в 5:15 да тръгнем от долното Кременско езеро и да изкачиме връх Сиврия. Бехме млади, минахме го леко, макар че всичката роса го обрахме по нозете. Но се мисля, нека да се знае, защо 5:15 тръгнахме в 6 часа да сме на самия връх. Защото в 6 часа Радио Скопие почваше да имитува дневната програма с химна на Македония. С нас носехме транзистор, руски транзистор и така. От Скопие слушахме химната. Денят на Македония се ражда. С поглед гледахме към Гърция, Егейско море. Реката Места се гледаше като прави зигзаг и влиза в Бело море. А по-надолу се гледаше остров Тасос. Тая картина я гледахме не повече от 15 минути. Преди изгрев слънце и след това. Но след тия 15 минути изплува мараня, изпарение от влагата и картината се скри. Но нещо видяхме, за което мечтаехме. Да сме на Сиврия, Пиринска Македония, да гледаме Егейско море и да слушаме химна на Скопие. На Македония. Да си жив и здрав. Македония, да. Радио Скопие го имитуваш. А сега не знам. По телевизията почват програмите на Сител с химната. Всекой български политик, по която българска телевизия да се яви, той печели престиж или бъдеще, ако и се демонстрира
срещу Македония. И такви излазат. Каракачанов. Аз съм говорил друг пак за него. Ама защо никой не реагира, когато той кажа? Той беше министър на армията. Те пратят танкове в Македония да роват партизанските споменици. Това не е добре. Значи, първо не се признават за окупацията, второ, в една суверенна държава, приятелска, прати танкове. По-другото е, че никой не реагира от политиците в Македония. Никой не смее да каже. Никой не смея. Защо? Защото някои от македонците или им е платено, или искат да си градят кариерата. Това е. Друго оправдание няма. Каза по телевизията така. 15 години ние ќе спираме Македония свето. Па след 15 години ќе видим какво ќе стане. Нека добре да го чуят и политиците в Македония, че българите няма да мирясат повече от 15 години. Защото тая краста е в тех. И да не се надат, че българите ще направят нещо по-добро. Напротив, по-лошо. Да им е ясно. Те искат някои македонските политичари викат реципроцитет. Те пуснеме българите в устава на Македония. Ами Умо Илинден, къде е останало? Те викат, нема македонци. Ние се пишем македонци, де-факто македонци нема. Голема грешка ке е това, ако впишат в устава българи. Колко българи? 3500. Но тие не са реални, тие са со пари и со пасоши. Не са реални. Ако ги впишат, България ќе купи още, защото македонци се лесно продава. Кога има пари. Ама той и Каракачанов го кажа в Битола. Има пари, има бугари. Това я го виждах и чух. Има пари, има бугари. Така че нека всекой да си помисли реално. Значи, зошто вас не ве признаваат овде? Нели сме еден народ? Ако сме еден народ, зошто му пречиш на братот да биде македонец? Ако си ти македонец, зошто му пречиш на другия? Друго им тежи и пречи. Да. Друго е. Не е това. Не е добро съседство. Те не го... Ако сме еден народ, зошто ставаш вето? Кому му ставаш вето? На бројот брат му ставам вето. Брат ми да пропадне. И зошто не ги признаваат македонците, да не се не извинуваат по затвори што биле едни други. Колко избиени, колко партизани. Стојан Герасимов. Кога беме долу на Петров ден на Петра църква, дойде оркестър, искам 12 август. Не я знам. Исках някоя друга, па македонска, не я знам. Атаки Даскалот, знаете ли? Знаеме. Искам да поздравя Радев с песента на Таки Даскалот. Защото Таки Даскалот е убит близо Битола от българските администратори. Песната не ке стигне до него, ма той е убо да я чуе и да я знае. Скоро гледах една нова песна. Тя не е нова, тя е стара. Ама я за тези 6 години, откъде я има македонска телевизия, за пръв пак я слушам. Огин говори Брезово, Македония. Йордан с очета на влезъл Македония. Македония, много хубава песен. Защо тия песни не се пеят? И за Таки Даскалот,
и за други, и за други. Нещо има и при нас македонци. Да, да. Има. Да. Те се разумят, може би. Ти се надаме. А следвах протест. На протестите браво си. Македонците задействава. Ама много песни, патриотични. И си мисля, българите защо нямат такива песни за България? Ни една песна за България няма. Нито за Левски, макар че Тие македонските песни викат милни си. Според мен Ботев и Левски са много достойни революционери. И я ги споредувам с Гарибалди. Достойни. Ни една песна нямат. А па и друго, не знаят къде има и гроба. А те ще се българят и тупат, да каже, къде лежи Левски, къде лежи Ботев. Догати. Ние знаем. Ботев не е убит от турците. От един чубанин. Защото му е взимал Йовече се вика, той е водач. Аха. А той е казал, вземите каквото искате, това не. Ботев е рекал, па това ќе вземе. И тръгнали се увено и он е гръмнал с пушката. Толкова. Ама те му приписват геройска смърт. Не е геройска смърт това. Да вземеш Йовеч. Левски е предаден. То е ясно. Да, дали са много за освобождението на България. И затова народа ги тачи, ама нема ни една песна, някаква стихотворение там от националиста Лазов и толкова. Ето дека во Пиринска Македонија, во село Кремен, денеска во состав на Република Бугарија, да отвориме неколку теми, неколку прашања, кои се суштински како ние да се однесуваме. Видете, ние имаме државна политика која не ги признава македонците. Има изгубено во Страсбург скоро 20 на судски процеси против македонците. Не ги регистрира здруженијата во Република Бугарија. Во Сандански неофицијално 300 интелектуалци подпишале декларација да не се забрануваат македонските организации во Бугарија, дека не се против Бугарија. И сите се викани дома со милиција во станица. Истиот случај го имаме кога Мојлин Демпирин собра 5000 подписи. И суштински и тие луѓе се викани дома за да се регистрира партијата. Добро утро, како сте? И тие упорно продолжуваат да негираат тоа. Нема македонски јазик, нема македонци. Знаете, тој е образовен систем кој ги учи дека нема македонци. Кој ќе наполни дека 15-20 години. Тоа е Макијавели, една лага. Како може да има судски пресуди во Европа против Бугарија, од македонци во Бугарија, во Пиринска Македонија, да нема македонци. И ние имаме таков абсурд денеска. Образовен систем кој ги труе. Нема македонци, няма македонци. Ете, тоа е феномен. А другиот феномен е како ти сакаш да бидеш и бугарин, и тракиец, и аспарух, тајфата кубрат, откај дојден и од таму негда. И во исто време си словен, а во исто време сакаш да бидеш и македонец. Ете, не можеш да бидеш двајца, тој е суштински момент. Тоа е, ајде да не речеме, шизофренија. Мислиш дека си некој друг и на другиот да му велиш немаш, не постоиш. Ти можеш за себе да зборуваш. Ти се идентификуваш со некој друг. Тоа е веќе патолошки момент. Жал ми е што тоа се случува. Второ, дека нема таков јазик, нема македонски јазик. Сличен е проблемот и во Грција, во Егејска Македонија. Нема таков јазик. Блажени се бедните по дух, зашто нивно е царството небесно. Блажени се оние што плачат,
zašto tije ke se utešat. Blaženi se milostivite, zašto tije se pomiluvani. Blaženi se čistite po srce, zašto tije ke go vidat Bog. Zašto tije sinovi Božjice, blaženi ste koga ke ve gonat i progonat zaradi mene. Blaženi se krotkite vodu, tije ke ja nazledat zemljata. Blaženi se gladnite za pravda, zašto tije ke se nasita.